Близо 400 болни и самотни възрастни хора получават грижи и разбиране в своя дом благодарение на програмата "Домашни грижи". Тя е част от благотворителните инициативи на Райфайзенбанк, които са подкрепени от Нова телевизия. Един от центровете за домашни грижи се намира в Русе. Там двама служители са осиновили 50 възрастни хора. Домашните грижи са насочени към възрастни, болни и самотни хора с ниски и недостатъчни доходи. Мария Шопова потърсила помощ и от 2008 година за нея медицинската сестра Валя е като родна дъщеря. Тя ми и пазарува. Ходи с рецептурната книжка там, лекарствата, купуваме ги, носим ги. Ама аз нямам да ми... Да, и личи моето момче, той ми синковица, тя ми е дъщерята. Поведнъж на ден Мария получава топла храна. Казва, че тази помощ ти дава възможност да изживее старините си достойно. Хората в България, искам да ги посъветвам, да бъдат малко по-сърдечни. Да пуснат по един СМС, не по един, по два, защото в действителност ние не можем без такива хора. Настаняването в специализирани институции често стресира възрастния човек. Мария има щастието да живее в собствения си дом и да разчита на помощ. Двама души помагат на 50 нуждаещи се в Русе. Извършваме медицински услуги, превръзки, инжекции, измерване, контрол на кръвно налягане, пулс, температура, пране, пазаруване. Българина трябва да се научи да дава любов, да прави добро. Здравната грижа се осъществява от медицински сестри, а в домакинската работа и предоставянето на социалните грижи се включват и социални работници. За новините на Нова от Русе, Олга Василева.